Целият ремонтиран участък е над 1 км, като изцяло са подменени настилките, осветлението и всички комуникационни връзки. Запазва се ширината на пътното платно и на тротуарите, като в южната му част се обособява двупосочно велотрасе, което се изгражда със специален гранитоиден паваш. Велоалеята е от Министерски съвет до булевард Васил Левски. Има идея след това да бъде удължена в посока булевард Мария Луиза. Полага се гранитна паважна настилка на пътните платна и трамвайното трасе, в това число и на кръстовището с улица Георги Раковски. Трамвайното трасе се реконструира на дълбочина 75 см. Изградена е и циментостабилизирана основа. Съществуващите гранитни бордюри се пренареждат и фугират. На местата на пешеходните пресичания в кръстовищата се изпълнява понижение на бордюрите и тактилни ленти с цел осигуряване на достъпна среда за хора с увреждания и майки с детски колички. Реконструира се и контактно-кабелната мрежа и стълбовете на контактната мрежа, както и тролейбусната контактна мрежа от кръстовището на булевард Княз Александър Дондуков и булевард Василевски до улица Кракра, включително и двете кръстовища. Изпълнява се и реконструкция на уличното осветление. С отварянето на едната част от булеварда ще бъде затворена друга отсечка, по която ремонтът ще продължи. След началото на учебната година ще бъде затворен участъкът от улица Георги Раковски до булевард Васил Левски. Ремонтите на други ключови булеварди в София, като Тодор Каблешков и Монтевидео обаче, ще продължат и след 15 септември.